От раждането ти до сега, ако Бог е бил единствената ти опора, амин. Никога не мисли, че си сам, защото Исус винаги е до теб. Той е твоето вечно утешение и сила, ако си съгласен. Напиши амин. Бог казва: колкото и слабост и негативност да имаш или колкото и оплаквания и неблагоприятни емоции да имаш, говори с Бог. Не се отнасяй към Бог като към външен човек. От всеки друг можеш да криеш неща, но не крий нищо от Бог, защото Бог е единствената ти опора и единственото ти спасение. Тези проблеми може да бъдат разрешени само като дойдеш пред Бог. Да се разчита на хората е безполезно. И така, когато се сблъскат с негативност и слабост, наумни са онези, които идват пред Бог и се уповават на Него. Ако искаш да разбереш повече за тайнствата на истината, можеш да кликнеш върху линка в началната ни страница и безплатно да се присъединиш към нашата православна учебна група. Катехизатор ще разговаря с теб и ще ти помогне да задълбочиш познанието си за Бога.